калории. Средно една жена яде по 2000 калории на ден, а един мъж по 2500. 10 000 калории чалендж. Много известно предизвикателство, при което човек яде 4 пъти повече от нормалното, гади му се, чупи се психически и накрая дори и мисълта за храна го отвратява. Но знаете ли кое е по-лошо от предизвикателство като това? Да направиш точно обратното. Да се опиташ да изгориш 10 000 калории за 24 часа. Аз съм просто едно Fortnite газе, което е ходил на фитнес 3 години и в един момент съм бил на диета от 4200 калории, но никога не съм правил кардио. Имам на предвид сериозно кардио. Впрочем, последвайте ме в Instagram за още такива снимчици. Планът е следния. Когато часовника хитне 12 часа 0000, ще имам 24 часа да изям 10 000 калории. В секундата, в която обаче хитне 0000, след това ще имам 24 часа да изгоря 10 000 калории. Пожелайте ми късмет. Ще ми е необходим. Часът е 12:20, което означава, че преди 24 минути е започнал калорийният ад. И за следващите 24 часа трябва да поема 5-цифрено число калории. Майката си е ял. Ям ето това бебче, тази скромна пицичка, която не е много скромна. Тъй като сметнато с всичките екстра добавки, за които платих, съдържа 1835 калории. И понеже това не ни стига и сме мръсни свине, имаме и 1 литър млекце с 3% масеност. Взех си още нещо за 1000 калории. Ец! Хубавото е, че това ядене е 1/4 от целия чалендж. Дори не съм завършил първо ядене и вече съжалявах, че съм започнал подобно нещо. Не бях предвидил колко тежко ще ми е точно преди да си легна, но нямах друг избор. Честно казвам, не знам дали беше най-добрата идея с нощи да се натъпча като свиня, защото едва заспах. Сега трябва да си направя един динамичен, мощен омлет. 125 грама бекон, 108 грама кашкавал, 10 грама масло и 3 яйца. Направих огромна грешка, че нарязах бекона толкова тънко и след малко ще разберете защо. Аз просто не съм реален. Този омлет съдържа 1345 калории. Това може да изглежда невинно, но не е. Очудващо е, че това го изядох сравнително лесно. Движим се изключително добре, между другото. По-добре, отколкото очаквах. На 3700 калории сме горе-долу, а е още 10,5, което е инсейн. Насочваме се към Зверо, Его Зверо, с който ще ротейтваме надолу към Пловдив. Гарнитурата ни е скъсана, може да стане купон. Това е дефиницията на "Не съди книгата по корицата", ама обратното. Отвънка звяр, вътре коте. И директно ротейшън към Пловдив. Към повечето от Макдоналдс, Решихме да минем през Lidl, за да мога да хитне 4000 калории преди да сме тръгнали. Насочваме се към Милка. Сега да видим кой е най-много калорите. С 100 грама всичките. 508. Да, 564. Значи това сорелто е най-много. Не съм консумирал абсолютно никаква добавена захар от месеци и този шоколад ми се видя прекалено тежък и прекалено сладък. Но в крайна сметка го изядох. Лошо му е вече. Много ми е гадно. В момента часът е 12 часа и 5 минути, което знаеш, че в 1:45 горе-долу сме в Пловдив и директно се запътваме към Макдоналдса. Или поне така си мислех, защото по средата на пътя се случи нещо. You successfully arrived at Pazarjik. Се пуснем до пилата, така или иначе ние тук на път само ще се отбием, да си вземем нещо калорично, което да е леко. 2 минути по-късно обаче микрофоните ми се развалиха. Опитах да ги оправя, но без успех. Обиколих 2 сервиза и дори след запояване самия предавател въобще не тръгваше. Времето ни притискаше и се налагаше да продължим. С последните си надежди качих това стори и за щастие намерих човек, който да ми услужи. Пускаме се към Пловдив. За
сме там. Оправихме проблема, но калориите, които остават, изобщо не са шега. Какво става, бе? Днеска ям 10 000 калории, утре ги горя. Аз так ти кажа, че ще ходя с колата, да ти кача колелото. Уредихме си и колело, с което да горим част от калориите на следващия ден. По 2 минути от всичко сега. Данчо Класик. Имаме Big Mac 504 калории, големи картофи, които са 461, кола, която е 213, Макфлърито, което е 547, това е изруско, чизбургера 302 и една малка кола, която е 106. И общо имаме 2133. С кое ще започнеш? С колата и с чизбургера, може би. Това не е реално. Чизбургера беше лесен. Студено? Ледениха ми за зъбите. Макс Тони ме учи, така. Big Mac, брат, той е small ass Mac. Вижте какъв картоф. Добре, трябва да издам всичко, тъй че трябва да Разбира малко. се. Не е най-доброто нещо да ям картофки, защото в Макдоналдс са супер солени. А солта заради натрия ме кара да задържам повече вода. Като задържам повече вода, се чувствам по-пълен, въпреки че не съм ял толкова. Big Mac, finished. Десет 000 калории. 6,30. Ако нещо се отровиш, след се отровим. Може да. Любят, снимай ни направо ти. Искаш ли да ви снима? Добре. След колата според мен си дай почивка малко, ще те очаква нещо супер сладко. Опа, остана ми сега този изрод, който само той е 500 калории. Съксес. Съксес! Мале, много ми е тежко. Толкова силно се изпърдях тоалетната. Не, сериозно ти казвам. Абе, Макфарт им направих направо. Много странно ме гледаш. Чак ми стана гадно. Аз съм гладна. Та е гладна, брат. Лудата е гладна. Май трябваше да ям просто 2 пъти картофи вместо Мак гумнюри. Може да идем да ядем паста или гирос, избира едно от двете. Паста. Преди спагетите решихме да се отбием за една къса интензивна тренировка, за да се здобия с нова енергия и да си възвърна поне малко от апетита. Програмата този път е много проста. 100 кофи и 100 набирания. Бубето също реши да тренира. Най-тегавото нещо в случая беше да не повърна. Кофе. Реших да сменя захвата, защото всичко ми беше изтръпнало. 70-40, let's go! Когато радеш на баба ти да те снима. Вижте го, няма никакъв корем. Докато довършвах, Любомира реши да отиде до магазина. Защото стават 4 часа само, 4 часа. Все едно не си ял 6000 калории. Ето, roasted unsalted. Си бесъл 200 грама. Това беше бурито. Приключихме с кофите, но трябваше да спидран на остатъка от набиранията, защото времето наистина много ни притискаше. Причината, поради която правя 100 кофи и 100 набирания, е, че исках да е нещо, което да не е толкова тежко, но в същото време да гори стабилни калории. Едно. Две. Правиш едно. Тука. Давай, давай. Yes. Браво, бе. Браво, бе. Дай. Този изрод съдържа 1212 калории. Утре мога да ям пъпчици. Докато ядох тези гнасни фастъци, в един момент имах чувството, че те са тези, които ме ядат като паразити. Ох, нещо съм много гладен.
За да си запазя апетита, реших да оставя другата половина за по-късно, като естествено няма да броим калориите, докато целият пакет не изчезне. То не, че съм ги разградил се част, но поне да не ги усещам. Почваме да ядем паста. Или по-скоро калораста. Кои са най-калоричните спагети, които мога да вземем? Ние снимаме видео, в което трябва да изям 10 000 калории за 24 часа и е много тегаво вече. Ньоки, помодоро, спагети карбонара, брускети с крема, сирене и прошуто и спагети формаджи. Карбонара, спагети, 350 грама. Имаме 950 калории, още една чинийка, формаджи, 4 сирена. Това изглежда много вкусно. Да, а това? И това изглежда вкусно. За щастие, те не са за мен. Изглежда вкусно, но не съм гладен. О, вече не ти си да ям. Чувствах се все едно съм на 5 и ме карат да ям на сила само и само за да ям нещо сладко след това. В случая обаче не исках да чувам за сладко. Чувствам се Отвратително. и физически, и психически. Тръгваме към Велинград. 1 час и 44 минути и все още имам 1683 калории. 11:17. 43 минути да консумирам тези две неща. И ако изядем тези двете неща, сме официално над 10 000 калории. Холестерола ми е ето така. Преброих целия пакет и бомбоните бяха общо 25. По едно на минут трябва да ям 22 минути. Fucking shit. Последните започнах да ги късам с ръце, защото беше невъзможно да ги издъвча и ми ставаше лошо, като ги гълтах просто е така. Може да е накосам, но в крайна сметка успяхме. Маля, брат. Брат, хората си бои, че това е фейк. Маля, тежко ми е, ма и се кефа и ще повърна след малко. Я да видим Коремов. Бра, почки. Не, това не е реално. Добре. Вчерашния ден беше много тегав, накрая ми беше изключително лошо и едва му успях да го направя. Но всъщност той по нищо не можеше да се сравнява с това, което предстоеше. Беше време да изгоря 10 000 калории. Ако не знаехте, тялото ви гори калории докато спите. Аз се събудих с 706. Все още ми е много тежко от храната с нощи и все още усещам фастъците и бомбоните и ще повърна, не знам как е възможно. Планът е следния. Тичаме до Стария Чарк и обратно, като той е на 4,5 км в гората с 140 метра денивелация. За съжаление, не успях да реализирам плана си, който беше да изгоря поне 1000 калории още преди да си легна вечерта след 12, защото бях изключително пребит. Малко се изхвърлих. Това, че във фитнеса правя 30 минути без да спра. Не значи, че тук на наклона, като съм с 10 км в час, ще мога да издържа догоре, без да поне да ходя за малко. Впрочем, момчета, ако искате да ме подкрепите, пак ви напомням, можете да използвате Support Creator Dynamics в item shop на Fortnite. Добре, почиваме 2 минути и тръгваме надолу. Почивам 5 минути и тръгваме обратно нагоре пеша. Истината е, че ми е много лошо. Хем съм гладен, хем ми е тежко. Пускаме се за втори път, този път ходейки, като ще изгорим почти същите калории, само където ще отнеме 2 пъти повече време. Ето ни отново тук! И ето ни отново обратно. Впрочем, нямам специален часовник, който да им показва колко калории съм изгорил, затова ги смятам грубо на долната граница спрямо моята телесна структура и килограми.
И честно казано, чувствам се добре. Ако не можете да помириште видео или снимка, мухите ще ви помогнат. Те са visual ефект. Fucking shit. Те са 10 милиона мухи, брат, мирише на пор. Дадох си точно 30 минути почивка и реших, че ще се кача от Велинград чак до село Юндула с колело. Това са 17 км на отиване и 17 км на връщане. Влизаме от града и трябва да се движим с много бързо темпо, за да може да го направим с час и половина, което не знам как се случва, заедно съм дроб. И трябва да пия вода горе-долу на всеки завой, защото иначе крампирам. Идея си нямах с какво се забърквам, ама връщане назад йок. Не остана много, всъщност много си идея. Тирове, камиони профучават между нас, трябваше да си сложи жилетката между, това беше грешка. Защото е това, ако се вреже в мен и няма да ги изгоря, ми направо ще ги вривя калориите. Мале, тая Юндула е мръсна. Къде е? Тук почнава ми крампира и да го стягам и да не го... Реално Юндула е близко. Не е лесно, приятели. Още 4 км до Юндула. Би трябвало след този завой да е Юндула. О, да! Мали! Я, бре! Много е студено! Обратно на чекпоинта, бейби. След това отидох на фитнес, за да правя нещо за горна част горейки калории, защото краката ми бяха леш. Към този момент започнах да се депресирам, защото часът е 1:30, а аз все още съм на под 3000 калории. Скромните 250 лицеви опори ми изгориха скромните 109 калории. Краката ми отпочинаха малко и реших да скоча на пътеката. Изгорих още 355 калории, но това е нищо в сравнение с това, което остава. Не мога дори да ви опиша какъв вид дискомфорт е това. Мислих да направя 30 минути на тази машина, но нещо много млечна киселина почва да ми се събира и получавам спазми и всичко много ме боли. В този момент тук започнах да осъзнавам, че е почти невъзможно да комплитна чаленджа. Малко по-късно реших, че ще правя клекове от място, за да не натоварвам толкова петите, но краката ми в буквалния смисъл отказаха. Не си усещам краката, не си ги усещам. Ще започна с това, че се надцених. За всичките 24 часа успях да изгоря 3374 калории.